Всичките ви, как може да говорите такива глупости? Кои стотици хиляди, които получават инфаркти за това, че са променили от работа за пушене. Доказвам. И най-големите цървули в държавата, това сте вие. Какъв е този бизнес? Тази държава не е само бизнес. Тази държава не е само бизнес. Тази държава има и деца, и подрастващи пенсионери. Какъв бизнес? Този бизнес, 23 години слушаме за този бизнес. Вие съсипахте тази държава и говорите за бизнес. Не ви ли е малко срам? Следващия път, като говорите такива глупости, ще дойме тук 100 човека. Разбирате? Да, ще дойдем точно така. Не ви ли е срам? Ама не ви ли е срам? Как сте прав? Как сте прав? Че получават хората инфаркти за това, че ги уволняват от работа. Ама вие това говорите? Ама как може да се развалят бизнеса, като говорите, че пушат всички в тези заведения? Как не ви е малко срам, бе? Как не вие? Що не направите едно проучване? Защо не направите едно проучване? Ма като пушат сега, защо говорите, че пада бизнеса? Нали те и сега пушат? Как ще пада бизнеса, като те пак си пушат? Глупости на търкалета, вие си противоречите. Говорите, че в малките градчета навсякъде пушат, но чашките сега ми обяснявате богатите стадиони. Вие, кой стадион сте да има публика и да не се пуши? Стадионите какво общо имат със заведенията? Вие обяснявате, че хората се пушат. Вие обяснявате. Стадионите са едно, заведенията са друго. Вие непрекъснато говорите за това как хората се губят местата. Ние с вас вървим против те 3 милиона, те 20 милиона руснаци пият. Да станем като тях ли? Какво като пушим? Дай да почнем да пушим и в кината, и в транспорта. Не, това е. Вие ставате слуги на ресторантьорите. Точно така е. Цялата ви група, целият ви половин парламент сте слуги. Как да не е така? Защо не станахте преди това, когато бяхте в опозиция? Не е верно. Точно слугинаш, пълен слугинаш, и то на най-долните слоеве. Защо не се загрижите нещо за културата или за науката, за образованието? Първата ви работа е да оправите ресторантьорите. Нали? Искат си хората, защото хората ги гледаме как... Това е единствения работещ бизнес в България. Щом имате толкова гъл да говорите за този бизнес, че е единствения работен, значи това до тук ви стига мисълта. Туризма няма нищо общо с пушенето. Абсолютно нищо общо няма. След като това според вас е действащия работещ бизнес, това ще покаже колко време ще продължите да седите на власт. Щом оттам почвате. 20 години не се замислите за културата, нищо не направихте, а сега мислите непрекъснато за ресторантьорите и това е. Това ще покаже, ще си покаже. 5-6 дни. Точно след месеци ще си покаже за какво мислите. Надъхан съм, но ви казвам, че хората следващия път тук ще са 100, което не е. На вас не ви ли е интересно какво мислят обикновените хора? Не, на вас ви е интересно какво мислят. Напротив, на вас ви е интересно какво мислят ресторантьорите. И те понеже идват и от край време се опитват да ви платят и това се получава. Много хора. Това е абсолютно несъстоятелно. Това е най-глупавото обяснение. И България не е заведенията се изпразват, защото не пушим. Само в България да го има. Значи, понеже България не е най-великата държава в Европа, махнете всичко. Целият свят го има. Корупцията, как сме с корупцията? Как сме най-корумпираната държава? И какво правим? Всичко трябва да се промени. Така. Но не почваме не това убива България. Не това убива България. Всичко трябва да се промени в тази държава, ако искаме да живеем. В България и вие не можете да убиете за радост. Вие не можете да убиете България и това е най-хубавото. Обаче не се живее така с кое не я убива. Което не я убива не значи, че трябва да го допуснем. Така че точно по тази логика, както тютюнопушенето не я обръща и не я убива, така и вие няма да убиете и затова ще отидете много скоро. Това е. Пожелавам ви успех, но ми е интересно наистина как не ви е срам. И не само вас. Не само вас. Цялата група там с тела, които сте се събрали в тази група. Бизнеса в България. Той е бизнес, не е духа на България.
България не е бизнес. България не е бизнес. Не казвам, че... Тия, дето ги чествахме вчера и оня ден, ако знаете за кои става въпрос, те изобщо не са били за бизнеса и не са умирали за това. А вие само за това мислите. Вас ви вълнува само бизнеса. И за това 23 години се вижда на какво ниво сме. Защото се вълнувате само от бизнес.